two, one. Your destruction will herald a new age of suffering. Малко назад се дръпнете. Едно. Аре, бе! Две. Дръпте, бе. Момчета, стига с ти викали. Хиро. Манчо, пускай. Съберете се на чонеца. Съдран, що стоиш там? Да не вляза в GPS. Фокус, фокус. Това е пора го убийте далеч. Някакви марки. Пускайте някакви мизирахти, ако можеш. Уикито. Жоро, пускай. Бягайки. Ще го обърнеш, аспирин. Аспирин, че спрези демидж. Салвешен на аспирина. Аз му дадах на аспирин, че дадах. Тотките на танка. Сейф играйте. Използвайте си всичките инженерските пути и бомби-момби. Теорит, пускай сега. Браво. Няма демо бос. Уелдън. Ехе, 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 ехе.